Ако твоя енергиен център от матрица на съдбата е 16, то тогава това видео е за теб. Днес говорим за енергия 16 от матрица на съдбата. Който не знае какво е матрица на съдбата, може да посети моя профил тук в TikTok и има видео, което обяснява, както и как да се изчислите вашия енергиен център. Та енергия 16 е синоним на растеж, развитие и реконструкция. Често хората с енергия 16 научават най-важните уроци в живота си чрез удари, болка, загуби и страдание. Тази енергия е рядка в центъра, но е много интензивна и изпълнена с събития. Премествания, войни, революции, катастрофи, земетресения, бунтове, глобални и исторически събития и други. Тази енергия не е задължително да участва в тези събития, но много често е техен свидетел. Този архетип представлява разрушението. Тук става въпрос, че не винаги човек, който има енергия 16 като център на матрица на съдбата, непременно участва той във войни, но може да стане свидетел на тях. Пример да ви дам. Плановете на хората с енергия 16 често могат да се сринат и всичко, към което дълго време са се стремили или са изграждали, може да изчезне за един миг. Този архетип или тази енергия ни учи как да се преминава през трудностите на живота с достоинство и с високо вдигната глава. Всяка криза всъщност е голям урок, който превръща човек 16 в по-силен, по-умен и по-устойчив, способен да излезе победител от всяка ситуация. Тази енергия е като спящ вулкан, който е на път да се събуди, но не трябва да се страхуваме от него, защото този архетип носи много промени и принуждава излизането от зоната на комфорт, подобно на енергия 13, което винаги е за наше добро. Хората с енергия 16 са способни да разрушават остарели стереотипи. Те са революционни личности, способни да предизвикат преврат или да отприщят война, но го правят, защото имат голяма цел – да освободят хората от веригите на системата. Тяхната мисия е да освободят народа от многобройните ограничения, било то ментални или социокултурални. Архетип 16 вижда много несправедливост и несъответствия в света и иска да ги промени, често рискувайки собствения си живот. Основната му мисия е да преодолее всички препятствия, да събори стените и да изгради нещо автентично и истинско. Хората 16 винаги строят нещо – бизнес, къща или връзка. Те са архитекти на живота и инженери на събитията. Ако се вкопчат в един план и загубят менталната си гъвкавост, рискуват да загубят равновесие и да паднат на дъното. По време на падението могат да загубят имуществото си, семейството си и близките си, вярата, любовта и надеждата си. Много хора с енергия 16 завършват дните си в домове за възрастни хора, в палиативни грижи, в болници, в затвори или във война. Често хората с енергия 16 се спасяват по чудо от всякакви инциденти, катастрофи и земетресения. Всичко това е необходимо за тяхното духовно пробуждане. Ако се оплакват и оказват съпротива на всеки удар от живота, те влизат в негативния си аспект. Те трябва да преминават през изпитанията с достоинство и без да обвиняват никого. Само така ще станат по-мъдри и ще могат да водят много хора към духовното им пробуждане. Понякога е необходимо да приемаш живота с малко чувство за хумор. Хората 16 често се чувстват добре по време на война или безредици. Те не изпадат в паника, а действат бързо и ефективно. Разрушенията обаче не са задължителна част от живота на хората 16. Те се появяват тогава, когато се отклонят от пътя си и поемат в грешна посока. Животът ще направи всичко възможно да ги върне обратно в целта им. Този архетип се освобождава от ненужната тежест, за да може да върви свободно и бързо. За да бъде тази енергия в баланс, се препоръчва да се живее по-осъзнато, да се твори на духовно ниво, да се приемат трудностите и бедствията на живота като възможност за растеж, да се работи върху остарелите вярвания, както е при енергия 13, минималистичен начин на живот, също както енергия 13, практикуване на простота и аскетизъм, отново в 13-ката може да видите това, и освобождаване от агресията. Освен това се препоръчва грижа за физическото тяло, силови упражнения или какъвто и да е вид физическа активност, благодарност за промените,
посещаване на енергийни места, за да може да се захранвате енергийно с позитивна енергия и смяна на средата, ако няма растеж. Посещение на духовни семинари също е препоръчително, четене на книги за личностно развитие, да не се съжалява за нищо, да не се живее в миналото, баланс между физическа активност и почивка, доверие към хората, повече отговорност. Хубаво е да няма страх от ново начало, може да трае, може и да не трае, но въпреки това да се продължи напред и да не се измъчваш. Ако всичко се разруши, нямаш вина, така е трябвало да стане. Докато има живот, ще има и нови възможности. Да се цени процесът, а не резултатът. Винаги да се върви напред, каквото и да се случва. Това беше всичко за енергия 16, които не сте записани за моя канал. Запишете се, ще качвам още много нови и хубави видеа, много интересни от матрица на съдбата, за да може да си помогнете сами и да имате един много по-пълноценен и добър живот.